Здравейте хора, аз съм Валко 350, това е Майнкрафт оцеляване. Света ще го кръстим. Как да кръстим? Ади. Хормонизация на дичка. Валио. Вау. Survivor normal, да. Seed, да напишете на Seed. Ето ви Seed, напишете си Seed, 9, 3 девятки и вижте сега къде ще наспални. Там. Побърз бе. Хора, защо не тръгва? Не знам аз. Ще малко. По-бързо ме. Нема. Защо не на хокей, бе? Добре, няма да играем на Майнкрафт. После ще се преинстална. Сега ще играем на скейтборд. Rocking and rolling. Enough talking. Show me what you got. Сега играем и вижте овски парт. The way that I feel and what's supposed to be real. Strongly disagree. There is one thing I keep in front of me. 'Cause cash won't save. Cars won't transcend the grave. I call everyone I know. The only things of value I could ever own. It worries my mind. Knowing days of my life. Slowly disappear. Is there something that I should be doing here? With my time? Should I I can't chase the American dream. Real life for money never makes much sense to me. And some say already gone. If I'm wrong at all for living this way, I might be wrong. As I slowly possession slip away, I feel I belong. Но всем едно. Все пак е интересна. Добре хора, за финално клипа ще покажа тук шопинга. Пуската главата. Добре, и то не става до края на клипа. Само също да кажа нещо. Трябва да стане този път. Хип! Да, стана. Дайте. Изчакайте. И тя. Приобичам. След това сме се качвали на автобуса, обаче там много трудно. Не знам другите хора като ме правят. Имам приятели, които могат да направят. Но аз не се специализирам. Добре хора, ето с картинките ми свърши времето.
И... Да. Но не забравяйте, че клипа продължа. Сега ще ви кажа една нова игра, която един приятел ми я каза, каза се на Sandbox. Изтеглете си, само че да ви кажа, не става за компютър. Клиптари оставам... изхвърлиха ме. Не знам защо. Чайте малко. Добре, пак спомняме. Че... Там. Стани. Ето, Sandbox пиши. Както е, пиши Pixelload. Вижте. Днеска ми крепки се, вижте. Тук си избираш. Това е нещо подобно. Торнадо и гледа. И торнадото мете, хора. И да. Общото ми дават пари, когато правим вероятни неща. Това. Добре, хора. Очаквайте следващия ми клип и до скоро.